Давай сега. Правихме контролно. М? Една правописна грешка. Аз правописна. Само една. Забър бе, човек, забър съм. Си бил топ, Ники. Една грешка. Давай, продължавай. Ето на някаква тъпа задача, изпуснал съм една. Ники, гледай сега. И по кой ти е контролно? Математика. Аха. Пак стана. Друго тъпо. Това е специално за теб, Агент 001. Кое? Абе, не бе, ти продължай да говориш. Бъде за козата си правиш. Не бе! А. Откъде ти гръмна? Пак бе. Къде да бе? Дали път пак. Метале, давай. Абе, изключи го този звук зад праската си террориста. Какъв звукозапис за Бога? Ники, съм такъв триал си, пал съм ги. На земята бях. Продължавай! Не знам какво да кажа. Дяна, кой ти хрумня? Нищо друго не ми хрумва. Ох, ти търпо кари. Си ми дай тема някоя да говорим.